качеството си на директор ще лисна менчето с вода, защото знаете, че по българска традиция винаги си пожелаваме всичко, което започнем да ни бъде по вода. Нека така бъде за всички нас. И имаме възможност да спазим още една много хубава традиция, да се захраним с хляб. Прекрасната пита, която всички деца ще опитат, е направена от майката на Митко и на Аня. Как ще процедираме сега? В момента ще се оттеглим ние с Гери и Цвети ще повика нейните дечица. Всички ни дечица, които минават с нея нагоре, ще им бъде отчупени около къщи хляб и ще се качат по стълба. След тях ще влезнат родителите на тези деца. Ще изчакат малко в фоайето. Дечицата ще се качат горе с фотографа ни, бащата на Кати, за което също трябва да благодарим, че ни помага. И имаме един специален кът, в който на всяка роденца ще бъде направена една снимка за спомен от първия учебен ден. Така че малко бавно ще става. Още повече, че пред Свети тази година имаме едно разнообразие от непознати за момента деца. Така че има и едно детенце, което би трябвало да не му знаем името. То ще се представи накрая да вдигне ръчичка, че е тук. И след това групата на Гери, имаме размествания при големите, внимавайте, някой може да е останал. Така че, да, ако не си носил домашните, да, каза Гери. Така че, останалите, които вече не си чуете имената, сте при мен, значи сте минали и сте вече големи. Да. Родителите по същия начин ще се качат с децата горе, защото имаме няколко много важни неща, които искаме да ви споменем и да ги знаете за още от първия учебен ден и от първия момент. Ще го напишем в групата, но пак казваме, днес трябва да дойдете в 2 без 15. Защо? След тези индивидуални снимки, които ще направим, ни се иска тук на стълбите да се строим всички дечица с учителите и да направим една обща снимка за началото на учебната година. Така че сега давам думата на Свети и мама да дойде в спит. Да дойде Ели, тук ли е Ели? Ели, да, Ели. Мама след теб. Добро утро. Едно. Защото ние тук ще се снимаме заедно. Така, Алекс. Алекс. Бързичко. Неудобно. Не, вече си пораснал за при мен. Не, Тоши. Стефчо, няма ли? Стефчо, трябва да се Мартина. Мартинка е тук, да. И Митето и Яни. Така, Ерик. Кристиан. Ето го новото допълнение. Здравей!
Джулиан, с снимката ни трябва да